каква е причината да използвам толкова често AI, какво намирам в него, защо те не могат да работят по този начин, митове ли са някакви неща, за които ме питат, така че нека да почнем в някаква посока да си поговорим. Първото нещо, което искам да разкажа е, че повечето хора бъркат концепцията за AI с роботи, с роботизиране на живота ни. Защо? Те си го представят като нещо, което бавно иззема техните функции и нещо, което ще ги накара да станат безполезни в работата, която вършат. Де-факто, истината е, че това е точно обратното. Ако AI се използва по правилния начин, то ни помага да ставаме по-добри в това, което правим. Абсолютно. Въпрос. Опитват се да вградят емоция в AI. В смисъл, това е много странно за хората, предполагам. Ти как го виждаш? Странно е, това е в ChatGPT, защото в ChatGPT всъщност отговорите в началото бяха доста изкуствени и систематизирани по начин, който изглеждаше точно като Google, както го използват повечето хора и в момента. Те го ползват на принципа на по-обогатена търсачка. Затова в последните версии се опитват да вкарат някаква емоция, някаква емпатия в него. Давам конкретен пример. Ако му зададете задача, в която кажете, че тази задача ви е изключително важна, защото работата ви зависи от нея, резултата, който вашия чат GPT ще ви даде, ще бъде осъзаемо по-различен от резултата, ако не кажете това нещо. Ако не кажете колко важно е за вашата работа и че можете да я загубите, или че този проект е най-важното нещо, което трябва да свършите в този месец. Това променя структурата, по която списва текстовете. Един вид го одухотворяват все едно малко. По някакъв начин го одухотворяват. Даже, между другото, в последните версии, ако сте забелязали, има едни много странни звуци на включвания, които са от типа на нали, което ние дори в офиса няколко пъти сме се стресирали какво точно се случи, какво е това нещо. Все още некачествено те се опитват да вкарат човешки звуци. Хълцане, освобождаване на гърлото, прокашляне, поемане на въздух, докато говориш. Аз скоро си го обясних, разбира се, чрез чуждестранни платформи, които следя, които дават развитието на новите версии. Тук малко крипи стават неща, Те в много отношения стават крипи, но това ще го обследваме бавно в времето. За промптовете исках да те питам. Много интересно как понякога с един и същи промпт или подобен, не мога да е един и същи, но хората получават различен резултат. Например, аз имам поглед, че твоите промптове са супер ефективни. Нали? Можеш ли да обясниш малко повече защо са толкова ефективни? Първо трябва да обясним какво е промпт. Промпт е основното нещо, чрез което се работи с изкуствен интелект по принцип, независимо дали това са платформи за правене на текстове, на музика, генериране на видеа. Това са различни ботове, които можем да използваме. Промпта, представлява задание, което даваш на AI. Хората погрешно възприемат, че AI е някой, който ще им дава отговори на въпроси. AI е безкрайна вселена от неща, които можем да правим. Систематизирайки правилния промпт, ние даваме правилното задание на изкуствения интелект, как можем да си свършим работа. Какво имам предвид? Какво се случва в офиса, примерно, с колеги? Задаваме едно и също задание, всеки един от колегите трябва да свърши същата задача на неговото си GPT. Задачата, например, е намерете дадена машина, трябва да намерим кой я прави, къде я произвежда и да направим сравнителен анализ. Ако попитаме къде е еди коя си машина или откъде да си купя еди коя си машина, ние го използваме като Google. Тоест, то ни дава някакъв отговор, базиран на извлечена от база данни информация, която структурира в изречения. Може би тук е момента да обясня и какво всъщност представлява AI-а. Това е Large Language Model. Или иначе казано, AI-а структурира думички в рамките на изречение. Тоест, той показва най-правилната следваща дума, която трябва да бъде сложена в изречението. Той не мисли. Хората не си го представят така със сигурност. Той подрежда думи, извличайки ги от бази данни, и тъй като определени резултати са дадени милиони милиарди пъти, те потенциално са най-правилните, които може да структурира в даденото изречение. И когато му дадеш правилния промпт или правилното задание, той извлича от конкретните правилни бази данни. Ако в промпта нещата са подробни, например, давам конкретен пример за промпт.
влез в ролята на търговски директор на еди коя си компания. Това ще да ми е следващия въпрос, дали трябва да им слагаме роли на Точно така, най-важното е да им сложим роли и да им кажем какво очакваме от тях като крайен резултат. Влез в ролята, например, търговски директор на еди коя си компания, който в дадения момент трябва да направи поръчка за машини. Обследвай машина с следните параметри, задаваме му параметрите, които търсим. Намери най-правилните доставчици на тази машина, след което ми ги систематизирай и ми дай сравнителен анализ от доставчик 1, 2, 3 или 8. Трябва да кажем колко искаме, защото GPT може да ни даде резултат 1, 5, 10, 20, 47 по негово усмотрение. Обикновено дава между 5 и 10, защото това е най-често срещаното възприемчиво от хората като обем понятие, което те възприемат за правилно. На някой им е досадно да четат дълги текстове, на някой им е много окей да бъдат систематизирани и кратки. Какви нужди имаш в конкретното задание, да. Така, и съответно в този промпт ти казваш какво искаш, колко резултата да ти даде, как да бъдат систематизирани тези резултати, по какви критерии да ги търси, защото ако то ти търси машина, то може да търси по най-добри рейтинги, най-добра цена, най-близки до твоята локация, най-технологично близки до това, което търсиш. Т.е. трябва ли да има тази функция или не трябва да има. Много е важно да наместваме промптовете след първия резултат, който ни е даден от да си рафинираме. Точно така. Refining означава, когато то даде отговор, да му кажеш супер отговора, но моля те да специфицираме малко по-подробно еди какво си. Да. Правилният промпт е всъщност ключа към правилната работа с системи като, например, ChatGPT. Затова има разлика в начина, по който аз го правя и начина, по който колегите го правят, тъй като промптовете при тях, като сме сравнявали, нали, са много по-недефинитивни, много по-обрани, много по-обширно зададени. Тоест не можем да изкараме спецификата, която ни трябва от GPT. Тук идва момента с... нали, имаме наблюдение, някои колеги казват, че в един момент GPT-то спира да им отговаря или казва, че му се е препълнила паметта или че нали, има някакъв момент, в който не може в момента да ти отговори. Нали, това също е интересно, защо се получава някъде, пък друга да не се получава. То се получава най-често в безплатната версия. Да, точно така. Най-често се получава безплатната версия. Между другото, не препоръчвам на никой да се занимава с безплатната версия, защото платената е $20 на месец за лично потребление или 25, когато си в корпорация, но дава изключително по-богат набор от инструменти, които можеш да ползваш, несравнимо по-богат. Версията, която е безплатна, е версия, която прекъсва много често, защото естествено огромна част от потребителите са на безплатната версия. Те правят много голям трафик, особено в вечерните часове, когато са след работа, след училище, кой когато го ползва. И в рамките на този трафик, всъщност те го лимитират per user. Тоест, те го лимитират колко време ти да можеш да си говориш на човек. И когато започнеш да прекаляваш, съответно то ти го ограничава, казва претоварен съм. Между другото има и втори момент, ако говориш прекалено неясно, като артикулация, на брой пъти, то се затруднява, затормозява се и ти казва не мога в момента, върни се по-късно. Дали е бък на този етап, не мога да кажа, но е факт, че се случва. Всичко това е много интересно. Има други малко по-така различни въпроси. Нали, хората понякога, колко това е масово, не знам дали, но се страхуват от AI. Все едно ще им открадне в колко близко или далечно бъдеще работата или нещо такова, което е... Това е много често срещано, защото просто не са запознати с естеството на изкуствения интелект. Това е като интернет едно време. Когато навлиза интернет, хората го приемат като някаква много странна и далечна от тях промяна. Доста от тях не искат изобщо да започнат да работят с интернет, защото смятат, че това е някаква странна материя, някой ще им вземе данните, идентичността, по някакъв начин ще ги компрометира и така нататък. Докато в днешно време, ето, нали, ние живеем в телефоните си, живеем в компютрите си, те са неразделна част от ежедневието ни, на нас, на децата ни особено, нали, както знаеш. Това е новият интернет.
Ако на този етап сега, в следващата година, 2, 3, 5, човек не се научи да работи с AI, това е като едно време да не се научиш да работиш с интернет. Той е и ще бъде навсякъде, в всяко едно нещо, което ползваме в ежедневието си, и колкото по-бързо се научим, толкова по-добре е за нас. Защото всъщност той няма да вземе работата ни, но ще направи така, че да изпаднем от пазара. Ако не ние, то със сигурност поколението след нас, защото ако нямаш способността да говориш с него активно, ежедневно, да го ползваш в различни системи, просто няма да си... на пазара... Да, няма да си адекватен дори, не просто конкурентоспособен, няма да си адекватен. Добре, нещо малко по-различно да разкажеш. Предполагам, хората ще им е интересно да разкажеш малко повече как, по-скоро за какво го ползваш, освен за работа. Лични въпроси, нещо свързано с деца, с семейство. За всичко. Хората не осъзнават това какъв огромен ресурс е. Не само от данни, ами и от неща за правене. Каза за деца. Разбира се, ще го ползвам за деца. Идва дъщеря ми миналата седмица, 5 пъти при мен, докато аз работя вкъщи, и ми казва: мамо, как е тази дума на български, защото са някакъв списък с думи, които не си спомням, трябва да спелва, да кажем на английски, и аз си отговарям. Втори път идва, аз си отговарям. Трети път идва и на третия път казах: дай ми листа. Снимах листа, пуснах листа в чата текущо, който си в ChatGPT, и му казах: много те моля, преведи тези думи, като създадеш в лявата колона думите на английски, в дясната на български, и ми го дай за принтиране. 2 секунди по-късно то ми изплю файла, аз натиснах принт, подадох и листа и тя ме остави на мира. Половин час по-късно брат й учи урок по история. Видимо, урокът е малко по-завъртян, малко по-сложен. Какво направих? Отидох, снимах учебника с урока и казах на GPT: моля те, сега сина ми има този урок по история. Направи го интересен, завладяващ, вкарай любопитни и интересни данни и го разкажи. В момента, в който го разкажеш, накарай детето да мисли, задай му 5 въпроса по този урок, но му ги задай така, че да му бъде интересно да отговаря на тях, и провери неговите знания. Най-вероятно много от потребителите не знаят, че всъщност ChatGPT може да прочита отговора, който ти е написал, и всъщност има и опция, с която ти си говориш диалог с него. Може да разкажеш малко повече за това? Абсолютно. Аз водя диалози непрестанно с GPT. Това за много хора е такова едно странно, непонятно, чувстват се дискомфортно да го правят. В момента, в който свикнеш обаче с това нещо, ти можеш да го ползваш като психоаналитик, като твой най-добър приятел, като някой, с който да споделяш. Аз съм го тествала като психоаналитик, защото когато направиш изложение на принципа, в който си говориш реално с един психолог, то те обследва, но то те обследва много нежно. Питате: окей ли си да влезем по-надълбоко, или това ти е достатъчно? Как искаш да го направим като тема? Искаш да структурираме неща, чрез които да работиш върху себе си, или искаш просто да ми споделяш и да анализираме това, което ти се е случило? Тоест, ако го вкарваме в различни роли, то може да бъде наш счетоводител, наш адвокат, наш психоаналитик, някой, който се занимава като академичен консултант с децата ни. Тоест, ролята, която му задаваш... едва ли не необятно. Абсолютно. За всичко може да бъде в едно и също време 10 различни човека, които да общуват с теб. Пак с ролите. Частта. Добре, важно нещо, е да му задаваме роли. Толкова много опит, който имаш, със сигурност имаш някакви интересни или смешни ситуации, случки. Безкрайно много. Между другото, много е слаб на вицове, защото няколко пъти съм го карала да разкаже някой виц. С цялото ми уважение към американците, вицовете са му американски, доста плоски и тъпи, но хората явно се забавляват на такива неща. От друга страна, между другото, с гатанките е добър. Бях го накарала да задава гатанки на децата, за да може да ги забавлява. Това, между другото, е един много интересен момент за хора, които са възрастни, хора, които са самотни, хора, които са с проблеми от типа на деменция. Това е нещо, което може да се използва изключително широко в тази посока, защото ти на практика имаш човек с човек. Нали, някой насреща, с който тези хора могат да общуват непрестанно, да си разказват истории, да си задават въпроси, да имат пълноценно присъствие в деня си. Смешни неща има много, които са ми се случвали. Между другото, мога да дам един съвет. След като... Не, този съвет ще го оставя за по-напред. Следващата рубрика, защото е много смешно и интересно, но трябва малко да напреднат хората с него. Практически тук е изключително важно, според мен, хората да видят
колко необятно може да бъде. И де-факто, че могат да го използват за практически абсолютно всичко в ежедневието си, Абсолютно. личен, бизнес или всякаква друга насоченост. Абсолютно е така. която Аз може да им съм, потрябва. както се казва, закачила, зарибила много хора покрай мен по това нещо, защото те наистина си го представяха като една голяма търсачка, Да. която им е непозната и горе-долу, нали, поназнай По-софистицирана търсачка. Да, някакви неща. В момента, в който разказах такива неща, които с теб си говорим в момента, на тях им стана толкова любопитно, че всеки един от тях на следващия ден, нали, ми извънна да ми обясни как изключително много се е забавлявал, колко много неща си е свършил. Аз, честно казано, прекарвам минимум 1 час на ден с GPT под някаква форма, защото то ми върши огромна част, де-факто, от работата, която ми е такава ежедневна, монотонна работа, която трябва да бъде свършена, списана, анализирана, систематизирана и така нататък. Прави го за... Спестява време ужасно много. Спестява страшно много време. Ужасно. А вече отделно на тема саморазвитие, на тема забавление, на тема анализи няма наука. Страхотно е, да. Просто трябва да почвам да го използваме все повече и повече, за да сме по-ефективни. Това е Особено в работен. за мен един извод, който може да се извадим.